българска емисия на Студио Медиум за учебната 2013-2014 година. Днес ще ви запознаем с заключителната среща по проекта Езика на тялото, която се проведе от 10 до 12 юни в Краков, Полша, както и извършването на дипломите на нашите зрелостници. Петима ученици, работещи по проект Езикът на тялото по програмата Коменски, посетиха училището партньор в Полша. Заедно с учениците в посещението участваха учителите Светлана Начева, Ивайло Иванов, Надя Пачилова и Цвета Лашкова. Градът е разположен на река Висла в подножието на хълма Вавел. 13-вековният търговски град има най-големият европейски пазар и множество исторически къщи, дворци и църкви с техните великолепни интериори. В срещата по проекта, освен ученици от нашето училище, участваха делегации от Словакия, Турция и Испания. В първият ден от срещата гостите бяха запознати с училището Домакин, което се намира в центъра на града. Класовете са с малък брой ученици, тъй като училището е частно. В старинно мазе, недалеч от училището, гостите бяха поканени на представление, изнесено от ученици. Спектакълът бе свързан с темата на проекта Езикът на тялото. Krzesło? Chair? Stół? Seria? Siedzę? I know. We pull it. Oh, yes. We change. Oh, yes. We change. I know. We push it. Yeah. We change. Yes. We change. I know. Yeah. Up, so not up. Down. В ранния следобед бе организирана екскурзия из града, в която учениците имаха образователната задача да открият елементи от сгради, които се посещаваха. Вечерта завърши със спектакъл от професионалната театрална група Донот Театър в стил комедия дел'арте. In the mask. This is one of the characteristic point of Commedia. The mask, the object that became a face of the actor. Not all the characters are masked, but what the character does is the mask. So we have also unmasked. Aiutare è un momento dove due persone si uniscono per aiutarsi oppa! Ecco fatto! Sì, su, cresci, sorella, molto bene! Oh, my friend, thank you very much. La mia collega! Oh, my friend, dottore! Vedo che Yes, sei. oh! As is an intelligent man, yeah. I wrote the contract between... Втория ден от срещата започна с workshop за комедия дел'арте, в която участваха ученици от всички държави.
екскурзия до една от забележителностите в околността – солните мини във Величка, които са защитени от ЮНЕСКО. След изчерпването на солните източници на повърхността през средата на 13 век започва търсенето на подземни солни залежи. Първият тунел в мината е прокопан през 1280 година. От тогава насам шахтите, заедно с природните образования, подземни езера и проходи, са разширени на обща дължина 300 км и 9 етажа, достигащи 327 метра под земята. През 15 век се появяват първите дървени машини, а от 17 век се използват и коне за транспорт на рудата. Търговията със сол носи на тогавашното кралство до 30% от приходите му. В последен ден от посещението за участниците беше организирана екскурзия до националния парк Ойгов и забележителностите в района около него. Ренесансовият замък в местността Пескова скала бе една от посетените забележителности. Замъкът е бил построен през 14 век от Казимир Велики, като съоръжение за отбрана и контролиране на пътя между Краков и Варшава. През годините той бил разрушаван и възстановяван, като неговите функции са се променяли. Вечерта завърши със заключително парти, на което бяха раздадени сертификати на участниците в проекта. Thank you very much. На 20 юни бяха връчени дипломите на нашите зрелостници. Нека видим няколко кадра от събитието. Тази вечер прозвуча училищния химн и отговора е в него. Ние сме младата смяна, ние носим промяна. Мили деца, които днес вече официално сте канещите се да напуснат, това означава думата абитуриент на латински. Вие наистина сте обречени да промените света. Вие ще се променяте, ще променяте и него. Ще имате професии, които още нямат имена. Ще се опитате да си следвате мечтите. Ние ще бъдем винаги с вас, за да ви подкрепяме. Това, което не бива да забравяте, е, че всяко човешко действие отеква много дълбоко. Всички вие сте свързани един с друг и с още много хора. В живота на училището има две събития, които изпълват с трепет и вълнение нашите сърца. Едното събитие е много чисто, много искрено, носи много усмивки и настроение. Това са тържествата на учениците ни в първи клас. Другото събитие ни кара да правим равносметка. Тази вечер ние с вас правим една равносметка на едни изминали 12 години за някои, а за други на едни изминали 5 години. Училището ви даде много, но вие дадохте още толкова на това училище. Имахте шанса да учите в училище, в което има верни партньори, хора,
с които съвместно направихме много неща и ви предоставихме много врати, през които някои успяха да влезат и да прекрачат прага, а на други им предстои това да се случи в бъдеще. Това беше всичко от последната новинарска емисия на Студио Медиум за учебната 2013-2014 година. Очаквайте ни отново след 15 септември с нова визия на предаването.